Здравейте, приятели! Хайде днес пак да говорим за изискванията, но този път не изискванията на жените, а изискванията на мъжете към жените. И това какво изискват те, а какво дават. И пак казвам, не слагам всички под един общ знаменател, защото никога няма еднакви хора. Но нещо, което ми прави впечатление, мъжете какво почнаха да изискват. Жената да бъде красива, жената да бъде независима, жената да бъде също така постоянно в къщи, да се грижи за децата си, за децата им, жената да готви, да пере, да чисти, да му глади дрехите сутрин и още много куп неща. Но всъщност аз мисля, че това е много грешно. В едни отношения или в един брак нещата трябва да са в къщи 50 на 50. Винаги трябва една жена да получава помощ от мъжа си. Защо го казвам това ли? Защото в тази нова генерация, в която живееме, стана така, че мъжете се женят за спокойни жени, такива, които нямат глас в нищо, само за да могат да командват тази жена. Взимат едно красиво момиче, женят се за него, създават семейство, имат 3-4 деца и жената става толкова изморена, тя няма просто време да се грижи за себе си. И след години какво става? Виж се на какво изглеждаш, виж се как приличаш, виж се колко си дебела. А защо тази жена изглежда така? Защо тази жена е напълняла? Защо тази жена изглежда изморена? Защо тази жена е застарена с 10 години? Това не е ли, за това не е ли виновен мъжът? Според мен да. И после тази жена казва, защо той ми изневерява? Защо той отива с други жени? Не е проблема в жената, проблема е в мъжа. Това е лично мое мнение и пак не казвам, че слагам всичките под един общ знаменател, но много голям процент от тези мъже са точно такива. Те търсят спокойната жена, домашната жена, която вкъщи като се прибере всичко да му е чисто, да му е изпрано, да му е изготвено, но обаче той не вижда колко много енергия влага тази жена, колко енергия чувства влага тази жена, за да направи всичко това. И накрая се обръща с думите: погледни се, ти за нищо не ставаш. Погледни се, ти си надебеляла, как да излезе с теб навън. И не мисля, че това е правилния вариант. Не мисля, че това е правилното отношение. Може би и за това жените станаха такива толкова големи кучки, с извинение, според мене.